дошли в моето и във вашето безопасно място. Коя съм аз и какъв е този канал? Ще ви разкажа след мъничко, докато се гримирам. Така, нека започваме. Аз съм сложила фоните ни коректор вече. Бях на 12-13 години, когато за пръв път се опитах да снимам в YouTube. Подопитах, разбирате, че си нямах абсолютно никаква представа какво правя и как трябва да се случат нещата. Но от многото притеснение и страх за това какво ще кажат другите и всякакви видове подигравки, спрях до този момент. Това е първото мое видео, в което ще ви разкажа за всичко около мен и за моя живот. Занимавам се с танци, народни танци, от 4 годишна. Общо взето, откакто се помня, не знам коя съм. Завърших хореографското училище и за мъничко преподавах. Кандидатствах след това в надпис, не ме приеха. Явно има защо. Та в крайна сметка реших, че ми се занимава с деца. Повече от колкото някога съм си мислила, че е възможно да ми се занимава с деца. Записах педагогика в Нов български университет. И общо взето в момента съм първи курс. И така, скоро навършвам 22 години. Завърших преди цели 3 години. Което странно ми се струва доста време. В момента уча, работя в образователен център за деца и когато мога, ходя на танци. Също така се занимавам и с фотография. Правя фотосесии, само че, честно казано, реших да го оставя това на малко по-заден план на този етап в моят живот. Това беше за момента от мен. Ако искате да видите как балансирам между личен живот, работа, университет, танци, фотография и всичко, с което се занимавам, може да натиснете камбанката и да се абонирате за канала ми. Също така, ако имате някакви въпроси, може да ги споделите в коментари. А заедно с вас ще изпитваме различни емоции, ще преодоляваме страхове и най-вече ще се забавляваме. Благодаря, че останахте до края на това видео, а съвсем скоро очаквайте и още много.